След като сме влезли на сайта, натискаме бутона за фирми. Тук може да видите информация, какво предлага платформата. След това натиснете бутона "Регистрирай се безплатно". В това меню изберете бутона за фирми. Тук имате възможност да се регистрирате, като въведете имейл или да продължите с Facebook, Google или Apple профил. Ще въведа имейл само за да ви покажа как става, но имайте предвид, че да продължите с Google профил е много по-лесно. Моля, имайте предвид, че телефонният номер, който въведете, ще се използва от системата като телефон на локацията и на собственика, с който вашите клиенти ще се свързват. Ще поиска да потвърдите с код, изпратен на мобилния ви телефон. След като потвърдите, е необходимо да напишете името на фирмата. За целта на урока ще измисля фирма в сферата на браснарството с примерно име Брат Бърбър. В следващата стъпка е необходимо да изберем какви са основните услуги, които предлагаме в нашия салон. Тази стъпка е много важна, тъй като Фреша ще ви препоръчва на други бизнеси, които предлагат подобни услуги. Изберете колко души е вашия екип. Не се притеснявайте, няма да ви таксуват допълнително за повече хора. Изберете вашето местоположение по адрес. Може да въведете точното местоположение или да преместите картата, докато намерите точното място. Тъй като Фреша стана много популярна в последните години, много бизнеси, които използваха конкурентни програми, и те бяха платени, преминаха към Фреша. Това са някои от тях. Ако сте използвали такъв софтуер, може да отбележите и ще ви дадат възможност да импортирате данни от него. Ако не сте използвали друг софтуер, може да натиснете "Не използвам никакъв софтуер". На следващата стъпка трябва да напишете кой ви препоръча системата. Може да напишете, че сте научили от NXT Web Studio. Преди да навлезем в програмата, е важно като последна стъпка от регистрацията да влезем на нашия имейл и да потвърдите акаунта. След като потвърдите акаунта си, ще имате достъп до всички функции, които Фреша може да предложи. Ако сте сметнали, че създаването на профил е прекалено бавна задача и смятате, че може да инвестирате времето си в нещо друго, мога да довърша изграждането на профила за вас. И за да ви се отблагодаря, че закупихте курса и избрахте да ми се доверите, ви предлагам премиум плана, намален от 1200 лева на 767 лева. Специално за вас. Ако се интересувате, може да го закупите на този линк или на линка в описанието на това видео. Това е!
Вече имате регистриран профил. Следващата стъпка ще представя системата и ще започнем да я настройваме.